Здравейте отново! В това видео ще покажа как съм извършил измерването на усилвателните лампи 6, 5, 14, 5, които преди малко измерих. Ето ги лампите, мисля, че се виждат. Така, първо включвам лампомера и ще видим отделните регулировки. Първо да калибрувам захранването, както ви обясних в предните видеа. Той е 240 волта, има червена отметка. Така. Както виждате, добре е. За тази лампа перфокартата е дадено катодното напрежение 256 волта. На втора решетка от C2 също 256 волта. Така, да ги проверим тя. Сега. ОА първо. Така. Виждате, добре е. Това от C2. Константата на измерителната система е в случая по 2, защото е дадено 300 волта за деление. Така, виждаме го. И то може да се каже, че почти добре. Малко съвсем леко трябва да се коригира, да бъдем точни. Готово. Следващата стъпка, която ще направим, е да проверим отоплението. За целта трябва да поставя лампа под товар. Както ви казах, отоплението на този лампомер е постоянно, за да може да се регулира с тези двете копчета за регулировките. Така. Извинявам се за гласа, още не съм оздравял напълно, леко съм пресипнал. Така, на някой свободен цокъл провеждаме измерването на отоплението, където предварително знам изводите на отоплението. Момент. Така, лампата е включена, ви. Защо е толкова високо напрежението? Защото съм застопорил уреда. Има такава функция, така виждаме го, се го разбозиках. Просто бях го застопорил от друго измерване. Така. Ето, нагласено е. Да бъдем конкретни, ще го нагласим, ще опитам да го наглася съвсем точно. Мисля, че вече е добре. Ето. Така, докато мерихме отоплението, мисля, че е загряла достатъчно първата лампа. Направо да пристъпим към измерването. Така. Виждаме при нея 92, 94. Значи тази е. Момент пак да измерим. Да бъдем по-конкретни, 96. Значи всъщност 43 мА е тази лампа. Така, изключваме да пристъпим към следващата. Ето, завождаме я. И включваме да загрява.
Можете да видите процеса докато загрява, как постепенно сега ще започне. Ето виждате, емисията започва да се увеличава и се застопорява. Ето. Показанието е 94. Да проверим пак. Значи 49-50 мА е тази. Така. Изключваме следващата лампа. Включваме пак да загрява. Така, да видим дали се вижда, където вижда се, мисля, че как загрява. Значи тази е 90-45 мА. Дадено е горе за тока. Делението е на 75 волт. На 75 димек се дели на 2 указанието. Така. Следващата лампа. Включваме лампомера да загрява. Така. Да погледнем сега какво става. Още се движи. Тази, между другото, съм отбелязал, доста добра емисия има. Да видим колко ще е. Доста добра емисия, както виждате, има 52 мА. Изключваме. И следващата лампа. Така, готово, включваме.
Да проверим какво става. Така, още се движи. Още значи загрява лампата. Някъде 47 мА отдава ток тази лампа. Ето още един път да проверим. Така, мисля, че стана на всички ясно как се осъществява измерването на тези лампи, как съм го провел измерването. И очаквайте скоро следващото ви видео. Довиждане.